усмивка. Никой не доумяваше смисъла и глупостта и безразсъдната решимост на комунистическата власт, която тикаше страната в пропастта. Обаче те бяха силни за деня, за тях беше Великия Съветски съюз. Уважаеми дами и господа, нашите деца и прадеди са живели и други такива катаклизми, но ако говорим за новата история през 1964 година, имаше неуспешен опит за смяна на имената, но не по-късно, а именно края на 1972 година и началото на 1973 нещата започнаха открито да загробяват. В това време действията на партийните ръководители по места на държавната сигурност и милицията започват мащабни операции. Няма публикувано решение на Централния комитет на БКП. По места казват, че има решение отгоре, а там казват, че това са решения на местния почва, други думи, по-високо стар далеко. На 21 януари 1973 година идват хора от държавната сигурност и милицията за задържане на набелязани хора, но те бяха на штрек и не позволиха това да стане. Тази драматична обстановка накара хората мюсюлмани от Корница да излезат на площада именно на това място и да се пазим взаимно от такива антицивилизовани набези. Зима е, студ, сняг, но нищо не може да накара хората да отстъпят. Стоят денонощно, докато не получат отговор от Централния комитет на БКП относно провеждането на тази гнусна асимилаторска политика. Получават и подкрепа на съседни села Брезница и Лъжница. По време на този мирен протест селото е посещавано от първия секретар на окръжния комитет на партията, а същевременно покрай селото се водят военни маневри от първа армия. Целта е ясна – как да ги прегазят и сменят имената им. В това време за ситуацията е уведомен лично Политбюро и лично Тодор Живков, но всеки опит да се получи отговор остава без резултат. И така на 28 март 1973 година, 3 часа през нощта, пристигат кръстниците възродители. Пристигат пушки, автомати, кучета и коне. Хората са на площада, пристигат пожарни коли, конна полиция от София, милиция от Гоце Делчев, Радоот и Сандан. Акцията се води лично от тогавашния министър на вътрешните работи Ангел Тонев. Между другото, селото е блокирано отвън, а именно тук, на това място е истинската война. Пожарните пръскат вода по хората, другите стрелят с автомати, а биячите бият. От хората няма никаква съпротива. Конната милиция мачка хората по улиците. След това от ярост карват конете в джамията да пренощуват. Граничарските кучета хапят и късат дрехите на хората. Уважаеми дами и господа, няма думи, с които да се опише тази драма тук на това място. Обикнелите вилнеят тук и по цялото село. Подбират предварително набелязани хора и ги прибиват в столиците. Между другото, от селата Брезница и Лъжница идват наши брати и сестри, но са отблъснати пак по същия начин. Такава жестокост и ярост човек трудно ще го представя и то в края на 20 век. Трудна метаморфоза на съдбата до вчера сте се познавали и поздравявали, днес без да си им направил нищо, ама абсолютно нищо лошо, идват при теб, препасва поя с бойни патрони, нарамил автомата и е готов да се застреля на място, за това, че не си съгласен да ти сменят името. Но това е геноцида, това е асимилацията. Те се смятаха за вечни, силни и непобедими. Това можеха да го направят само изроди в човешки вид и сега все още се обазват по медиите. Дами и господа, уважаеми гости, скъпи съселени, в резултат на тези нечовешки действия на този режим бяха убити 5 човека и незнайно къде е заробени. Всяка година на тази дата се събираме пред паметника да им кажем Аллах Рахметулсум, без да им знаем гробовете. Те ги скриха от нас и ги закараха на границата да изценират бягство с цел да закрият вандалщината си. Но ние помним всичко, защото сме очевидци, така че сме длъжни да казваме на младите истината и само истината. От тяхната вълдалщина са ранени и обезобразени 80 човека, 280 семейства от Корница и
организирана група за бунт срещу народа